Здравейте, значи това е една нова група Destroy се казва. Идеята за групата е да се съберем повече хора в нея, да се забавляваме много. Не е направена с цел да събираме повече харесвания или глупости такива, да, бла. Просто искаме да се забавляваме, повече хора да се съберем. И имаме предпочитания кой да покани в групата, обаче не знам дали ще се съгласят тези, които искаме да ги вкараме в групата. Значи първата е аз съм Ники, но тя е в Rush BG, така че едва ли ще се съгласи, но все пак предлагаме ти Ники, ако искаш влезе в тази група. Така, имаме още доста. Значи с нея, тя изобщо се съмняваме да иска да влезе тук. Данчо, Гери Найденова, Рокмостър, Екатерина Ботева и за нея се съмняваме, че ще иска да влезе тук. Ние за всички се съмняваме, че ще иска да влезе, но все пак, който желая да ни пише лично. В Facebook профил ми Богдана Андонова или тук в паска ни на лично, в смисъл, така въпрос ни пишете и ние да, ще се свържим по някакъв начин с вас. Сашко, Кики, приятелка на Гери Найденова, Любослав Арабаджиев, това е едно момче, който свири на китара и е супер, супер готин, в смисъл, много яко свири. Луно също, Деси, Зелена краставица и Young Wild and Free, I'm a Vampire. Това момиче, което е с ръщо коса и с черните джуки. Да, много яка. И Йоана Апинова май се пише. Не знам, Инсомния се е писала в аз. Значи вас ви каним, много ви се молим да дойдете в групата да се забавляваме. Също и Ицо, но той, понеже и той е в групата Решавар БГ, така че едва ли ще иска да влезе в нашата група. Но все пак предлагаме ви, така че си помислете, пишете ни. Ние на който можем ще пишем. Аз писах преди малко на Данчо, но той не ми отговаря и така и така. Но няма нищо, ще го преодолея. И така, добре, това в нас. Чао. И така, пишете ни на някакви въпроси, ни пишете ни, предлагайте ни кой да поканим още в групата и тези, които сме ги поканили, които сега ги казах, да ни пишат по някакъв начин. Ние пак ще опитаме да се свържим с тях, но да ни пишат, моля ви, и аре, чао!